посланик Херо Мустафа бе посрещната в двора на училището директора на езиковата гимназия Деян Янев и възпитаничката Нели Генова. Здравейте! Здравейте! Добре. Добро утро! За нас е голяма чест и огромно удоволствие и за мен да ви посрещнем в нашето училище и искаме да прекарате при нас едно чудесно време. Много благодаря! За мен също е огромно удоволствие да се запознаем с вас. В фоето на училището тя бе посрещната с пита. Потомци на злата родени, от примера, от мъдростта, от думите му вдъхновени, за да оставим ни следа. Потомци на злата родени, от примера, от мъдростта. След това дипломат номер 1 на САЩ у нас проведе среща с ръководството на училището, учители и ученици, на която медии не бяха допуснати. Там тя получи като подарък първата си мартеница и картина от гимназистите. Посланик Мустафа пък подари на училището албум за Северна Дакота и знака на американското посолство, който представлява българска маслодайна роза. Разменихме си мартеници с директора Диан Янев и с учителите. Тя е символ на традицията за късмет и щастие и приятелство. Затова съм много щастлива, че съм я получила и я нося. Културата е прозорец към дадена нация и разказа много за нея, за страната, за хората, за историята. България е имала много разнообразна история. За мен това бе възможност да покажа своето уважение и да науча повече за тази невероятна страна. Американският първи дипломат посочи и главният виновник за днешното посещение. Деветокласничката Нели Генова, като заяви, че тя има голямо бъдеще. Нели, която стана и ученик на годината в езиковата гимназия, спечели конкурса за есе на британското посолство в конкуренция с 900 участници. Снимах видео на тема как бихте популяризирали България на световната сцена и изтъкнах, че България може да се популяризира чрез таланта на младите и успешни българи, ако им бъде дадена възможност. Аз съм убедена, че тя ще им бъде предоставена. Надявам се да продължавам да се развивам, да постигам такива, да печеля конкурси и да прославям нашето име, защото смятам, че светът трябва да чуе за таланта на младите българи, тъй като България е една страхотна страна с богата култура и смятам, че целият свят трябва да чуе за нас. А за бъдеще смятам да уча международни отношения и да се реализирам в България, защото искам да помагам на нашата прекрасна страна да се развива. Посланик Мустафа се срещна и с кмета на общината Станислав Дечев. Американският първи дипломат заяви, че е очарован от Хасково и с удоволствие ще посети отново града. Станислав Дечев покани нейно превъзходителство на събора за народно творчество Кит на Тракия пее и танцува. Херо Мустафа подари на градоначалника подаръци с лични послания. Тя получи от кмета на Хасково кристална статуетка на Света Богородица.